И грачи, какво става? Днес продължаваме да играем UFC 3, благодарение на Пулсар. Кариерата, която не съм играл много време, 2 месеца сигурно. Няма значение. Момчето на обръщалката, Христо Стефанов. Вече сме в UFC. Fight offer. Accept fight. Какъв то смешник? Ще го бия много ясно. Schedule can. Аз нямам пари. Ето най-ефтиния. Си похарча всичките пари за тренировки, защото трябва нашето момче да тренира. Сега ще съм тренирал, ще стана още по-добър от това. Трябва да се подготвим добре, както багата сега ще се подготви да играе срещу цигане. Как си играеш тази игра? Забрай. Много съм зле. Добре ми беше нужна тази тренировка, си припомня контролите. Fight hype, very low. Няма значение, че е very low. Това ми е първата битка в UFC. С кои гащи си? Има ли червени? Няма. Тия червени. Хайде. Това ще... Какво говорите? Христо Стефанов is the greatest superstar in the UFC community. Аре бе, какво го гледам? Аре, давай директно да играем. Какъв този смешник? Това ми е първият матч в UFC. If you smell what the rock is cooking. Христо, кога ще играеш? WWE. Чай, видим сега. Джаб, джаб. Това, което съм научил. О, тоя никакъв не е, бе. Той е на 5 удара, я го виж. О, тоя го свалям, той не се пази. Той не се пази, аз този. Гледай, още. О, той е долу. Слушай. Ето как в първия рунд пицаха да гето тиорчето на калтира. Кара гос. Нямаше какво да се занимава. Виж какво хой Конор Макгрегор. Конор Макици е най-добрия в UFC-ци. Давай бързо към следващия матч. О, я виж колко пари направих. Аз имах само 2000 преди, сега 75 000. Но аз ще го бия и той ще го бия. Except fight, аз съм по-добър във всяко едно отношение. Но защо игра с такива слабаци? Трябва да игра с някакви по-добри, за да може... Айде да отиваме към матча, който ще го спечеля естествено за първия рунд. How about is Христа Грам? I think even I could be... ела тука, бе. Скипвам всичките интродукции и влизам да доцепя това. Той е то... Не, те тия са много слаби в началото. Той нищо не прави. It's tot едно калтира. Боринга, тенс. Гола. О, това ми е запазната марка. Бой. Това ми е запазната марка. Слизи на земята. I think Христа Грам could jump into a boxing ring tomorrow and win a title with hands like that. Много ясно. Охо, 147 000 пари. Нищо сега, сигурно следващия ще е много по-добър. Fight offer. Ой, той е по-добър. Мали, той я увиш, то всичко е над 80. Това мога ми е загуба, обаче няма. Това ще е матча на деня. Сега трябва много да тренирам. Мога ли да си купа? Ето, вече мога да си купа. Ето, джим. И 4 седмици. Да ми свърши всичките пари. Айде, банкрут. Добър матч ще бъде. Дано, да успея да се задържа. Опа, имам нов учител. Нови учители тук. Уча крака. Damage your training partner with knees. И как се бият knees? А, ето. Още едно коляно. Още две. Удари. А, така. Damage 100%. New moves. Spinning. Я, какво е това? Ооо! Я виж какъв ритник научих. Ха-ха! Ооо! Това ми е Spinning Wheel Kick. Пате! Само да ми дойде то! Колкото е 80! Аз съм момчето на обръщалката, ще правя обръщалки. Аз съм 70 и ще стана сега 80. Трябва да правя един спаринг. Да съм подготвен добре физически. Опа! Ой, то е много добър, бе! Ой, това ме събори. Я пробвам този удар. Охо. Това ще го събора, ой. Да, това ме събори. Това така ще ми играе. Оня ще е толкова добър, затова това ме сцепва. Ей, добре, че играх спаринг, за да свикна срещу това. Следващия опонент. А, ето тук ми пише. Следващия опонент започва силно в началото на рундовете. И след това трябва да оцелея в началото и после ще го бия. Добре, аре, с тия съм тренирал. Вече знам то как да го победя. Трябва в началото да се пазя и след това да го прибия. Много трудно сега какво да направя. Хелт да се натренира малко. Той ще е много добър сега. Много ме е страх. Готов съм за матч. Най-важният матч в кариерата ми до сега. Срещу доста силен противник, който е 85 рейтинг. Всички коментари са позитивни. Да видим дали моята игра ще бъде позитивна. Право влизаме в битката. Ето, тръгва си бие веднага.
All right, another big spot for Chris Jocko here tonight as we get ready to go in round one. A lot of people are going to be the future middleweight champion. И след това ще почнем да бие. Not unlike he did, of course, in knocking out Camden McCrory in less than a minute back in 2016. Jocko and his camp have really emphasized round one. Време, пусти някой. Follow suit and start quickly here tonight. Айде. Още 10 секунди и почваме да бие. Our first round is underway and I don't have to tell the avid fans you got to watch out for this one. Powerful overhand punches. He does not discriminate. Power from both sides and a big part of his game plan obviously coming in here. Добре. Крак. Крак право. А така. Бой. Бой. Добре съм. Бой, бе. Бой, бе. Паде, бе. Добре сме. Още едно. Много сме добре. Така, още така. Корем. Опа. Един крак брадва в главата. Айде, падай, бе. Това новия крак, дед го научихме доста добре. Но и то не е зле. Падем земята. Оу! Бой, паде! То не пада, бе! Добра ни беше тактиката. Добре сме. Паде! Поби го! Ей, как се изправи! Как се изправи това копеле? Ето това е края. Паде! Умирай! Убий го! Умири! Дай, че се изморихме. Няма да сме се изморили, бе. Ай, добър първи рунд! Сега трябва да оцелем в началото на втория рунд. Use score the knockdown. Don't get over aggressive. Keep doing what you're doing. Окей, продължавай да правиш това, което правиш. Я гледай какви ритници. Това с прасет го дари. Сега пак трябва да оцелем първата минута на втория. Уооо! Трябва да целее. Айде. Някакво се пазим, бе. А така. Е така, това ми е така. Айде, бой! Бой, бе! Трябва да се паза тялото и друго контрклуб. Ето сега за малко. Паз, тялото той е хваща. Опа, вече глава. Е, това е. И сега един крак. Ма защо не пада, бе? То много му връзва. Опа. Айде. Ей, как така, бе? Сега ми направи нокдаун. Сега съдиите ще се за него, трябва да му картина. Опа. А, ритни ме в корема. А така, десния му крак вече го боли. Това ми е тактиката срещу това. Ритни ме в корема. Чай, че главата ми. Бягай, не аз се хващаш тук. Айде, падай! Ей, как не умря? Айде, падай! Убий го, пребий го! Айде, Йотко! Във втори рун! И цака да гето актьорчето нокаутира Йотко! Така се прави! Няма тука да ми биеш само в корема, в краката. Ще хващам какви ще удара, бе. Кой си ти, Йотко? Аз съм Ицака, бе. Най-добрия UFC играч, бе. Йотко! А така, я виж. Чупих му врата. Чухте ли? Йотко! На земята си, Йотко. Ще те знам аз. Още един нокаут. Айде, рекави. Още две битки и ще се бие пак срещу тоя.
За титлата ли е това? Не знам. Добре, благодаря, че гледахте. Другия път ще продължа. 82 000 в банката, 101 000 последователи. Последите ми вие в Инстаграм. Благодаря, до следващия път. Чао!